Това го брои за изход сега. От едно и също място това. Да. Ама третия е онзи, а втория е онзи, а не този. Да. Ама то това не е Има път. тунел, затова сигурно е по-бързо. Да. Еха. А другия е през планината. За два пътя Това се личи, че да, по-нов пътя. Това съм със светлина, нали? Да, имаш. Те са. Балона тия хора. Виж как слиза към морето. Да. Усещате ли? И малко. Да. Много дълъг. А има ли... Най-дългия тунел, през който съм минала, беше 9 км. А къде са изходите В тук? Австрия. Беше нещо Трябва да има страшно. аварийни Не само аварийни. изходи. Трябва да пише и колко километра е дълъг тунела и от време на време там пишеше. Да. Толкова нататък, толкова насам, за да се ориентираш. Ако нещо се случи. Да, къде си. А къде да вървиш? Да. А под Ла-Манша, представяш ли си пък как се минава? Колко километра е? Много сигурно. От Англия до Франция. Айде като наближаш. Ето изходи си. От тук. Да, там. То не е